Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Както виждате, ситуацията се повтаря, или не знам и аз вече за кой път имам поръчка от Temu. Като този път съм ви подбрала продукти, които са специално на хелуинска тематика, тъй като скоро предстои този ден и исках да ви покажа какво се предлага свързано с този празник. И изобщо също така есенна декорация с есенни мотиви, отново свързани с сезона. Започвам с първия продукт, който е една декоративна покривка. Любопитно ми е да разбера дали знаете как всъщност се наричат тези покривки, така че няма да ви казвам. Аз ще очаквам вашите предложения и всъщност правилни отговори в коментарите. Ами да ви кажа, доста ми харесва, дългичка е. Идеална е като за моята маса. И виждате най-разнообразни и красиви тикви има изобразени. Харесвам тиквите на картина и за декорация, но не обичам вкуса на тиквата. Но всеки с вкусовете си. Следващото, предварително съм ги отпечатала и отворила, за да си спестя и време за обработка на видеото, а и просто няма смисъл да ви показвам как разопаковам. Вече видяхте и предходните видеа, че масово продуктите са опаковани в нейлонови трубички, от време на време в картонени кутии, които понякога са смачкани. Но важното е, че до сега качеството на продуктите е добро, запазени са и не са счупени. Така, както виждате, това е една поредна декорация, която може да се закачи като висулка украшение някъде, където прецените. А реално може и просто да поставите по този начин черна котка, така че мисля, че перфектно се връзва с тематиката на нашето видео днес. Харесва ми ярки, топли, хубави цветове. Следващото не е нещо кой знае какво, ако трябва да бъда честна, но все пак е точно за Хелуин подходящо. Чакайте, че не виждам. Това са две свещи, които са си с батерии и виждате, че светят. Съответно, тук сега е светло и не може да видите как. Да. Може би в тъмното ще са доста по-атрактивни, но доволна съм все пак. Сладки са. Следващото е подобен продукт, което е такава лампа. Също е с батерия поставена и свети, като определено е много идейно и интересно предложение и ще бъде много красива декорация за двора и градината, например, или за терасата и за където прецените, всъщност няма значение. Важното е да имате желание да си украсите. Следващия продукт, който съм си избрала, това са тези плюшени чехли. Много са мекички и удобни. С личица. Страшни назъбени. Малко по-светлички. Не знам, малко цвета изглежда по-различен на видеото. Така по-добре стана. Оранжеви и са много хубави. Малко есенна декорация. Взела съм си три стръкчета от тези цвечета, като ми харесват. Ето да ви покажа единично колко е обемно и как изглежда. Аз исках да имам малко по-голям обем, затова си поръчах именно три стръкчета. Вижте колко по-добре изглежда така, оформено, като се сложи в една вазичка и определено създава един много приятен вид и уют на мястото. Вижте, много са интересни.
Следващото е нещо подобно, като са листа, но за съжаление те в сегашния си вид са малко сплескани и трябва да се поразгънат. Естествено им личи, че са изкуствени, но са, пак казвам, ярки, хубави, топли цветове и ни напомнят за красивия сезон, който в момента се случва навън. И като заговорихме за есенни листа, следващото е този гирланд от есенни листа, които също съответно са леко смачкани. И наместих ето така най-различни жълти, оранжеви, червени, бледозелени цветове. Мисля, че е по-сполучлив от другите листа, но пак казвам, че са намачкани в момента и до някъде им се губи красотата, но биха били страхотен акцент и декорация за дома и градината или където прецените. И продължаваме на същата тематика, като съм си взела едни обички, пак са с такива есенни нюанси. Малко са ми по-бледи, реално не са това, което очаквах според мен. Вижда се, че не са най-доброто качество, но пак с любимите цветове за сезона, така че може и на някой да му допаднат. Ето това е следващото, което съм си взела за декорация, като личи си, определено си личи, че е изкуствено. Малко изглежда все едно, аз съм го направила. Но може би като се сложи някъде в допълнение с други декорации, като се слее с цялостната обстановка, няма да бие толкова на очи, че е изкуствено и не е много реалистично. Все пак е симпатично. Нека да не го опищаме. Продължаваме с този венец, който се постави някъде на вратата. Като цяло ми харесва, но това, което не ми харесва, е как са избрали да свържат отделните клонки. Вижте как са като с малки все едно такива тип свински опашки и не знам, според мен може да е някакси залепено и по-да не се вижда тази връзка, защото така, но може би пак като предходното, ако се допълнително умотаят някакви лампички или нещо друго, което да скрие тези елементи, които мен ме дразнят, ще стане перфектно. Така че да не сме толкова осъдителни. Да преместим тук малко, така да си подредим. Следващото е играчка за котка, разбира се. Няма как да имам поръчка без да взема нещо за животните. Моите котки обожават и друг път съм ви казвала такива играчки, които трябва да клонят. И съответно съм сигурна, че много ще се зарадват и на тази хелуинска играчка. Следващото са тези ръце, кости, част от скелет. Харесват ми, може да се сложат някъде, разбира се, за декорация, друга функция нямат. И стават. Одобрявам.
Това са подложки за чаши. Общо са 4 на брой. Материята е като гумена. Виждате как се огъват лесно, но харесват ми, пак са в любимите цветове, така че общо заето мисля, че всичко ме спечелва с тези хубави цветове, любими мои, пъстри, шарени. Поредната декорация, виждате кафета, топли напитки, отново любимите за сезона, много свежо, много красиво, ще си го сложа някъде в библиотеката. Като ще подбера може би и зад него да сложа някакви тематични книги, свързани така с сезона. Определено препоръчвам. Любимото нещо да се сгушим под одеялото с чаша гореща напитка, кафе или топъл шоколад и да четем любимата книга. Нещо по-хубаво? Някой? Със същата тематика съответно, със същата картинка, съм си взела и една платнена торбичка. Пак не веднъж съм споделяла, че обожавам да имам такива торбички. Много ми харесва, много свежо, много приятно. Любима торбичка. Една от любимите. Имам още много където си ги харесвам, но тази определено ми е от най-любимите от тему, които съм купувала. Така, да не изпусна нещо. Следващото е една тениска, която отново е с скелет. Затова я включвам към тази серия, към този клип. I hate everyone, but coffee helps. Мисля, че важи за голяма част от населението. Много ми харесва, много е мекичка и друг път съм си взимала тениски и са много приятна материя, удобна. Това, което не ми харесва е, че някои, както и тази съответно, са с такъв, като залепено е отгоре и според мен след няколко прането ще започне да се лющи. Но все пак ще видим, другите са ми още новички, не са преминали теста на времето, така че не мога да ви кажа след колко време и дали се излющват. Но все пак е красива, харесва ми и се радвам, че съм си я купила. Продължаваме с следващите. Това са цветя, които, така да се каже, не са баш в тематиката на видеото, но поради това, че са в цветовете на сезона, реших да ги включа именно тук. Виждате, това е микс от най-различни цветя, които съм си ги взела именно за декорация, за да си правя снимки на фона на тези цветя, снимки на книги и разни други неща, каквото ми дойде като идея. Пак някои са леко смачкани, което в момента малко убива от чара им. Но като цяло мисля, че ще ми свършат работа и ще си ги ползвам по предназначение. Последните няколко неща, разбира се, мисля, че и това вече забелязахте, че много обичам разнообразни стикери. Лепя си ги навсякъде, по тетрадки, по бюро предмети, по куфара за пътуване и така нататък. Подарявам ги на приятели, на познати и общо взето много харесвам, така че винаги си взимам по няколко стикерчета. Много са хубави. Това също съм избрала да го сложа тук. Сещате ли се за какво е? Отново ще оставя в коментарите да ми кажете откъде е това. Разбира се, че знаете. Но то ще бъде над кърчето ми, посветено на Хари Потър.
Така че беше чудесен завършек. Не защото съм сигурна, че ще има още неща, но чудесно допълнение към колекцията ми, посветена на Хари Потър, пак казвам. Метално е. Тук имам още една табела, която пак така знаете, че ме описва добре. Като дървена се усеща, тънка е, но е хубава. Я да видим кой е съгласен с написаното. Споделете ми колко котки имате вие. Да. Така, и мисля, че с това се изчерпват продуктите, които съм подбрала, свързани с Хелоуин и които са в сегашната ми пратка. Надявам се, че видеото ви е допаднало и че съм отговорила на вашите въпроси и колебания относно някои продукти. Така, по-скоро не отговорила, ми съм ви показала за някои неща, за които сте се чудили. Надявам се наистина, че ви е било полезно и интересно. Не забравяйте, ако положението е такова, да харесате видеото, да коментирате и да се абонирате за канала, защото вашата подкрепа значи изключително много за мен. Благодаря ви от сърце. Целувам ви, прегръщам ви. Спокойни почивни дни. Дано да са слънчеви, макар да прогнозата да не е толкова слънчева. Това е. До следващия път.